Здравейте! Здравейте всички от Милано! Искам да ви покажа главната улица, една от главните улици на Корсо Буенос Айрес, където има много магазини. Беха много. В момента доста от магазините виждам, че са и затворени. Не знам дали ще бъдат отново отворени. Но за момента има доста затворени магазини, кафети и така нататък. Да се надяваме, че ще отворят, защото след пандемията Италия вече стана не такава, каквато беше, както навсякъде по цяла Европа. Така че се надяваме да се подобрят нещата. Радваме се, че поне имаме слънце тук в Милано, защото времето по принцип в този сезон е доста сиво и студено и влажно. Но днес, за щастие, освен че е петък и свършихме работната седмица, имаме и слънчице. Не е кой знае колко топло, но поне имаме слънце. Да ви покажа. Ето тук една част от магазините. Ето тук имаме вече и затворени магазини, както може да се види. За съжаление, тук беше един голям хубав магазин, но идва момент, в който всичко има начало, но има и край. Така че ще чакаме да видим какво ще отворят нещо ново. Ще има ли, няма ли да има. За съжаление, не сме вече както преди 10 години и да ви кажа честно, в чужбина няколко мисли да излиза, просто си няма никакъв смисъл, защото доста българи вече се изпоприбраха и направиха според мен много хубаво. Кой как го съкратят от работа, всеки си взима чантата и си се прибира, защото у дома си е най-хубаво. Можеш да градиш, можеш да правиш каквото и да е, но то заплатите вече станаха навсякъде ниски, цените високи и затова по-добре, както се казва, у дома и сред любимите хора, роднини и така нататък. Защото всеки казва, ама те роднините или какво си. Така е. Но пък и да живееш в чужбина без роднини не е много приятно, тъй като приятелът си приятел, но роднината си е роднина. И на всичко отгоре кръвта вода не става, не случайно е казано. Така че стойте си в България или там, където сте, в която и държава да е. Защото по принцип нещата не са много розови, особено тук в Италия. Мога да ви покажа, ето тук вижте какви, иначе имат интересни входове на разни централни блокове, където имат хубави дворчета, нали. Поддържано е, но пък плащат баснословни суми, за да бъде това нещо. Ето двора. Те имат по принцип ето стари такива блокове и държат много на тези неща. Поддържат ги, да кажем. Аз се надявам и по София това нещо да е, защото старинните неща имат голяма стойност. Поне за тук и не се позволява да се променят нещата. Така че предполагам и в България би трябвало да бъде така. Но ние след доста време, като мине доста години, живота не, че ти се променя. Беше наистина много по-спокоен живота и по-хубаво. Но сега в момента това, което от малкото време се прекарва в България или в друга държава, просто виждаме, че камъка си тежи на место у дома. Така че, както се казва, рано или късно, но ще бъде по-рано, отколкото късно, всички ще се завърнем по домовете си. И това ще е наистина хубаво, защото и нашата държава заслужава да бъде. Ето вижте, тук има друг магазин, който е изоставен, дава се под наем или се продава. И то голям магазин. Ма доста. И то по главна централна улица, където тук вреше от магазини. Сега в момента Милано е, да кажем, повече град за туристи, отколкото за живеене. То е хубаво за няколко дена. Ето вижте в какъв хаос е. Ето това е. Но човек като дойде като турист, вижда само хубавите неща. Хапа пица,
и си казва, о, колко е хубаво, някой път някоя паста или спагети. Всичко това, което имаме ние, си го имат и те, да кажем, но те са известни с това нещо. Въпреки че не вярвам пицата и спагетите да произхожда и да произлиза от Италия. Поне така мисля. Както и ние имаме много български ястия, които, да кажем, са много вкусни и много хубави. Вижте, още един централен магазин затворен. Вижте в какво нещо е. Това е централна търговска улица. Ето, напълниха Италия с разни хорица, които седат си по кафетата, държавата им плаща, ние работиме, издържаме и тях. И така. Това е в момента, което се случва в Италия. Но да бъде здраве. Само всичко останало ще чакаме да се поуправи. Още един друг магазин затворен, който беше детски магазин, който имаше много хубави неща. Ето тук нещо вкусно ще ви покажа. Техните пици, фокачи. Това, да, правят хубави неща, не казвам нищо. Но пък и на такива цени са, че като хапнеш дори и малко да трябва да кажеш, че си наял, защото цените са им вече нещо ужасно. Има хляб, който примерно достига до 9 евро на килограм. Или най-обикновеният хляб е 3,60 евро. Или пък един сладкиш е само един, който е точно един залък, 1,50 евро. И така. Иначе правят кафета, сладкиши и така нататък, който идва в Италия знае. Но от другата страна мога да видите, от всякъде разбиха пътищата, ще правят велосипедна пътека, с която развалиха и стесниха пътя. Има страшен трафик, хората се нервират и така нататък, но това си го решава кметството. И ние нищо не можем да направим мирните граждани. Защото в България дигат стачки и народа се воюва и бунтува. Но италианец не е такъв. Ето вижте тук един друг вход, който е много красив. Много поддържан. Само да ви покажа. Също хубав двор има тук. Buonasera. Vedo solo il cortile un attimino. Posso? Grazie. Ho chiesto... Попитах да погледнем двора и човекът ми разреши. Ето вижте колко е красиво. Двора има палми и блокчето също е старо, но все пак е поддържано. Красиво е. Грация, реведерчи! Ето са стари врати, такива едновремешни. Това нещо и в София някъде го имаше, съм го виждала. Но малко по-малко поддържано. И да се надяваме, че от някъде ще прииждат парички и ще бъдат поддържани и нашите красиви блокове, защото Българина няма нищо по-малко от един италианец. Имаме красиви морета, планини, така че според мене имаме малко реклама и за това просто България по-малко е известна. С нищо не сме по-малко, пак казвам. Ето вижте, тук ще погледнем една друга галерия с едно мъничко по-малко дворче. Ето това е. Има някакъв магазин. Ето тук с магазин за бижута. Това е общо взето в Корсо Буенос Айрес. Тук правят някакви други косоти, пици и фокачи. За момента е това. Показах ви една малка част от Корсо Буенос Айрес. Надявам се да ви хареса. Който не го е виждал, предполагам, че ще му бъде интересно какво се случва в Милано, защото някой може би си мисли, че тук е цветя и рози. Но все пак човек, ако не може да си позволи да дойде,
би било интересно, нали, дори с видео да погледне, да види какво се случва и как е ситуацията тук. За сега ви пожелавам една хубава вечер и хубав ден и най-вече хубав уикенд.